Предлагам ви да включим и Лазар Младенов от Струмица, който е председател на Български културен клуб в Македония. Здравейте, господин Младенов. Здравейте. Защо изпратихте протестно писмо до архиепископ Стефан по повод изказването му за освобождаването на Йован Вранишковски? Шокиращото изявление на главата на Македонската православна църква, господин Стефан, което беше част от неговото коледно интервю пред медиите, и в което той определя изстрадалата българска майка Спаска Митрова като част от отпадъците, предателите и изродите, ни накара да излизаме с едно малце по-остро съобщение, защото в крайна сметка това не се отнася само на Спаска Митрова, ами на всички нас, които се декларираме като българи в Македония. А как ще коментирате казуса Йован Вранишковски, изобщо Охридската архиепископия? Това, което чух, който каза Вранишковски в емисията на БНТ, е много ясно. Значи, той определи каква е Охридската архиепископия, чия е исторически, на кого му принадлежи, а защо не се случи така исторически да продължи този континуитет, това е вече съвсем друг въпрос, на който трябва да се обърне внимание. Благодаря ви. Само да уточня, че Лазар Младенов чрез Българския културен клуб в Македония представлява всички граждани на Македония, които искат да заявят своя български произход.